Колкото по-добре се подготвят говедовъдите за зимния сезон, толкова по-лесно ще могат да, да обслужат животните си. Темата беше във фокуса на онлайн семинар, организиран от Националната служба за съвети в земеделието и от Таракийския университет Стара Загора. Подготовката започва с преглед на съоръженията във фермата. На следващ етап е изключително важно да набележите какво във времето е необходимо да свършите, за да не ви изненада времето, така че да сте готови. В случай случаи Сградния фонд, когато е по-стар, не са се полагали грижи във времето изисква по-щателна проверка и някои неотложни ремонти, които е необходимо вие да отстраните. Също важен момент се явяват случаите на Достъпа до L-съоръжения. Необходимо е в повечето случаи да проверите изправността на тези L-съоръжения. Също ако някои, а предполагам, че има и такива ферми, оборудвани с фотоволтаични системи, също да бъдат проверени. В важен момент е наличието на агрегат, ако ще имаме прекъсване на захранването. Така че да можем да осигурим всички от тези дейности, които е необходимо да провеждаме, въпреки настъпилите промени в климатичните условия, които очакваме. За сега има много повече информация, която постъпва постоянно чрез различните мрежи и достъпните ни сайтове, но е необходимо все пак. Да се подготвим предварително. И трябва да имаме достатъчно до, до запаси от материали за постеля, която ние използваме, да сме подготвени, за да не се налага в последният момент да търсим доставчици, които да ни доставят съответно използваната постеля. Също достатъчно запаси да поддържаме запаси от храна и вода, необходима за. Не поне седмично изхранване на животните по отношение на концентрирания фораж, а също така достатъчно груби форажи, които да са в близост, за да можем ние да разполагаме при промяна на атмосферните условия, така че да не извършваме резки промени при изхранването си на животните. Необходимо е да се обърне специално внимание и на микроклимата в помещенията. След като подготвим сградния фон и съоръженията, необходимо е, разбира се, да проверим къде ще си приберем животните при по-екстремни ситуации, и трябва да изхождаме от тези нормативи, които са необходими за отглеждане на животните, Под наредбата за командно отношение, именно да имаме поне 6 квадратни метра площ, а в дворчетата да бъде до 15 квадратни метра площ за крава да поддържаме температура на помещенията в границите до 12 до 18 градуса Целзий, за да имаме температурен комфорт, да имаме относителна влажност, осветеност на животните и въздухообмен, оптимална скорост на движение на въздуха през зимните месеци, да не бъде по-висока от 0,3 метра в секунда. Зоните за почивка също са изключително важни за този период. Температурите са изключително важни за подрастващите животни, така че не би трябвало също да допускаме да изпадат в критична ниска температура. Необходимо е да се направи преглед на стадото. Важно е стопаните да си изготвят и авариен план за действие при критични ситуации.